тира пчелата, да ги помня. Много хубаво пъваш цигарата, нещо. Що? И направо ме удариш, ще ме удариш с пъжака. 2 часа на дата и часа не съм пушил цигари. Сигурно ли си? Сигурно съм. Толкова ми стигнах цигарите за 2 часа. А това вечерно време много се събуждаш. Много се буждаш. Много ми хареса. И защо? Не знам. Не, тракат. Нервите тракат. Тракат, не. Трак. И къде ще стакат, не. И не знам, докъде ще тракат нервите според теб? Правилно не хубаво. И къде? Или оттам за на края на изглеждане, оттам на болница. Психо. Ще психо ли си? Не съм.